Сега в България може да звучи смешно, но имаше хора, които не знаеха, чували са и мислят, че ги правим в Америка. А ние ги правим тук в България. Даже някои са си поръчали от щатите да ги изпращат тук. Не знаят хората. И сега, последните няколко години, доста семинари и курсови правим в България. Даже имаше и няколко състезания вече по Bulgarian Back и Suples тук в България. И това ни помага да популяризираме използването и да заинтересуваме хора. С една дума, всеки българин, всяка българска къща трябва да има едно и такова нещо. Гордостта за цялата работа искам да ви кажа само, че първо, че се казва България, ни примерно спортисти като Антони Джошуа и някои други, нали, световно известни спортисти в цял свят тренират с тях, но и българското знаме, което са служили на това, освен че се казва, нали, Bulgarian Back. Това е вече историята, аз мога да говоря много за това. Bulgarian Back е уреда, който ни отвори вратите напред. Той беше като острието на Suples. Bulgarian Back навлезна бързо в средите, защото грабнаха го и доста копирачи и започнаха да го копират. Но те пък също помогнаха хората да чуят за Suples. Аз бях поставен в така ситуация в Съединените щати да бъда креативен и да надграждам и сам да се оправям. Това е в основата на всичко.